Драги, мили, мои съселени, по дърветата, в парковете, започнаха да се появяват и да никнат книги. И тази книга към здравето е безплатна, безсребърна, която разпространяваме през природата, в природата, към природата, към здравето. И вече 3000 бройки са на ход да достигнат до вас, до читателите, до потребителите на тази книга и на мъдростта в нея. Сега ще се подхвана с едно изречение. Вие живеете сред природата, но не може да се ползвате от нея. Защо? Не познавате нейните закони. Как да не познавам нейните закони, бе? Виж, в природата съм с природни обувки. Чехли. В природата. Оттъй карам природна кола. Говоря природен говор. Ето тук е поникнал един природен буклук, който е в много голяма хармония с природата. Това най-вероятно е, не знам какво, но дрънк. Някой не го е взел за вторични суровини, за да го направи по-природен. И живее в природна къща, в блок природен. Те такива блокове никнат в природата и съм облечен в природни дрехи. Глупости на търкалета. Въобще ние сме превърнали природата в среда, а не в условие. Значи, каква е разликата между среда и условие? Ще се опитам да обясня. Рибите живеят в средата, наречена вода, и те не могат да излязат вън от тази среда. Там дишат, там се хранят, там отделят, зацапват. Птиците живеят в средата, наречена въздух, както и ние. И летят там, но не си задават въпроса, какво е това среда. Както и рибите, разбираш ли, както и животните. Ние сме единствените същества, които може да си зададеме въпроса, какво е това среда. Среда е всичко това, което ни заобикаля. И ние точно в този момент се намираме на средата на света, на безкрайния свят. Тук и сега, всеки на своето място, във всеки един момент, в центъра на Вселената, в центъра на природата, в центъра. И този център по някакъв начин е мръднал, и ние сме извън природата. Защо? Защото не спазваме нейните закони. И не може да се ползваме от нея. Искате ли да влезете в хармония с природата, за да се ползвате от нейните блага, трябва да изучавате езика и, за да се домогнете до езика на природата, трябва да научите формите на телата, съдържанието и техния смисъл. Всеки човек се ползва от благата на природата според степента на своето развитие. Всеки човек се ползва от природата в зависимост от степента на своето развитие. Да ви кажа, първо трябва преди да се развие да разбера кой ме е завил. Кой ме е забил тук, сред природата, като пирон чущ. И сега обикалям, за да се надишам, да се надрусам с чист въздух, незацапан още от самолети, и с мисълта да очистя този въздух, осъзнато да го вкарам в белите дробове, оттам този въздух да го превърна, оп, слънце,
да се надишам със слънце, да се нагледам със слънце, да се нахраня със слънце. Ето езика на природата. Слънцето. Слънцето и тази книга, която ни води натам, насам. Разхождаме цял ден, докато бере и събирам даже от тези конски кестени, които ще се превърнат в последствие в лек за някой, защото ох, как ми е трудно да се наведа сега. С коя ръка да взема кестена? Ето с тази ръка ще взема кестена. Ето тук имаше още един кестен, да не го пропусна, да не се мина. Това е подарък от средата, в която се намираме. И ще науча езика на кестените, като го ползвам за нещо, което ще влезе в билка или в отвара, или в нещо, което ще измисля, ще сътворя и с което ще се опитам да усетя вкуса на кестена. И ето ви още един кестен. Благодаря. Трябва да благодарим на всичко, което получавам от тази природа. Ето ви още един кестен. Да благодарим. Защото благо е да ни огрее сутрин слънцето. Благо е да осъзнаеме, че дишаме чист въздух. Благо е да осъзнаеме, че има някой наш създател, който ни е създал и ни е оставил тук, за да може ние да се учиме на законите на природата, които са законите на безсмъртието, защото природата е безсмъртна. Чуйте звука на прехвърчащите коли. Те са естествени коли, нали? И ние сме естествени същества, защото казано е, по плодовете им ще ги познаете. И когато разберете, че изкуствените плодове са плодове на изкуствени същества, ще разберем, че ние сме изкуствени същества, захвърлени тука. Жертва на мисли, които не са наши, на чувства, които не са наши, и живееме живот, който е вън от природата. И не случайно се появяват такива същества като Орфей, като Сократ, като Лао Цзъ, Исус, Буда и ето този, който наричаме учителя Петър Дънов, които са носители на висшата мъдрост и които са пътища, по които ние може да се върнем към природата поне малко, да уважаваме, да я обичаме, да я пазим, да я подпомагаме, да я трансформираме. Сянката на всяка на едно същество е белег, че това същество прегражда слънчевите очи и поглъща една част от тях. Нека излъчим благодарност към слънцето, благодарност към природата, да погалиме
това листенце, да погалиме животното, което не сме успяли да изядем днеска. Любимото куче или котка, които разхождаме. Някои си разхождат кучетата, аз си разхождам книгата към здравето. Някои си разхождат самолетите, с които пръскат отгоре. И тези, които не могат да се запазят от тях, ще се разболеят. Някои от тях ще скъсат струните на цигулката, на китарата, на контрабаса. И ще отпъват в друго измерение, в друга среда. Ето вижте, аз давам на едно същество или на едни същества всичко, което имам, но те не са доволни, защото аз съм среда за тези същества. Те не ме слушат, те не изпълняват това, което е казано тук. Още не са стигнали до положението да осъзнаят това, което се казва в тези книги, които разпространяваме безсребърно. Не могат да приемат посланията в тях. Това са послания, не заповеди. Думата послан означава изпратен, посланик. По вътре, вътре в нас. Слан, слана. Слан. Няма да превеждам тази дума, защото аз самия съм много велик, но още не съм си я превел в съзнанието. Трябва да я преведа по букви, които по същия начин не са природни, но посланията вътре са към природата. Не слушайте справките за COVID-19. Няма такова нещо. В Бога болести няма. Всичко това са психически атаки върху нас, върху вас. И това са удари в нашата аура. А знаете, че през енергийното тяло и през астралното тяло цялата тази информация, послание се впива в нас като игли, които пукат балона, начупват аурата, внушават страх. А страха убива всичко. Много хора си заминават от страх. Тези, които се умееме да го преживееме всичко това нещо, да го надживееме, ще покажем на себе си и на останалите как тези неща, атаки ментални, вербални, трябва да се отговори с обратните атаки, с запазване. Нашата броня ментална да отговори: няма такова нещо, няма болест, здрав съм, здрав съм, здрав съм, това не ми влияе, това минава покрай мен, това дори да влезе в мен, в моето тяло, аз ще го изчисти с мисълта си. Ще насоча към него кръвните телца, които ще... Тук някоя катеричка е донесла орех. Да. Които ще изчистят, ще насъскам защитните кръвни телца в кръвта и в плазмата, да изхвърлят тези отпадъци, тези буклуци. Ние ще го преживеем това нещо. Ние, тези, които осъзнаваме,
какво четем, осъзнаваме посланията в него, които са послания към здравето, към природата, към истинския живот, непреривния живот, безкрайния живот. Сега аз ще остана насаме със слънцето, насаме с конския кестен, насаме с билките, да ви кажа в помощ разпространяваме безсребърно зеолит. Зеолит. Не може да ви купиме и да ви подариме озонатори, но тази сутрин, откакто станах, два пъти пусках озонатора, защото озон е изключително активен газ, който неутрализира тези графенови окиси, които влизат в нас през дишането, графеноксида, и по този начин го извежда от тялото вече неутрализиран. Това е тайна, която трябва да споделяме и с други, да пазиме децата си, да пазиме себе си, да пазиме народа си, и нека да се помолим с нашия народ за всички тези, включително за тези, които са вакцинирани, за тези, които са манипулирани от цялата тази пропаганда, която върви посредствата за масова дезинформация, да се молим за тях, за техните души, които те са загубили с това, че са повярвали на дезинформацията. Всичко това, което е божествено, не може да бъде подчинено на човешкото. Това е невъзможно. Защото божественото, истинското, природното не може да бъде пожертвано от човешкото и в името на човешкото. Драги мили мои съселени, братя мои и сестри, тези, които потребяваме това слово, които приемаме посланията, които ги превръщаме в начин на съществуване, в начин на общуване с природата, да прегърнем едно дърво, да погалим един храст, да се порадваме на един конски кестен, на една тревичка, и да се отдадем малко на слънчева терапия. Ден благословен и за слънцето, и за нас тези, които разбираме казаното в тези книги. Светъл ден!